Gaudeamus igitur, juvenes sum sumus. Gaudeamus igitur, juvenes sum sumus. От 12 до 26 юни 2017 година ще се проведе кампания по прием на документи за кандидатстване в специалностите акушерка и медицинска сестра в филиалите на Медицинския университет Варна в градовете Сливен, Велико Търново и Шумен. Вторият етап от кампанията ще протече от 11 до 15 юли 2017 година. В града отваря врати първият филиал на Медицински университет професор доктор Параскев Стоянов, град Варна, като през 2015 година се премества в нова сграда. Сградата е чисто нова, реновирана изцяло, но това е сграда с история. Това е сградата на Медицинския колеж в град Сливен от дълги години, така че това е едно място с много традиции. Но то е изцяло обновено, нашите студенти ще имат възможност да влязат и да учат тук, в една сграда на 3 етажа, изключително широка, просторна, с всички необходими кабинети, оборудвани, лекционни зали, а не на последно място спортна зала с съвременни уреди, където те могат да спортуват. Учебните зали и кабинети тук са оборудвани с всичко необходимо за провеждането на високотехнологично и модерно обучение. Част от лекциите протичат чрез видеовръзка с преподаватели от Варна. Благодарение на интерактивните дъски, с които са оборудвани залите във филиала, студентите присъстват в реално време на лекциите и имат възможност да задават въпроси към доцентите и професорите, които им преподават. По време на подготовката си, те ползват учебните ресурси и възможностите, които предоставя електронната платформа Blackboard, разработена за студентите на Медицински университет Варна. Обучението в Медицински университет Варна се провежда в рамките на 4 години по специалностите акушерка и медицинска сестра. И всички трябва да знаят, че Медицински университет Варна е един от водещите медицински университети в страната. Един много бързо развиващ се университет, както в технологично, така и в инфраструктурно отношение. Намираме се в учебния акушерски кабинет, който така от съвсем скоро е факт в филиала. Оборудване с гинекологичен стол, кушетка, инструментариум, всичко необходимо за работата на един съвременен АГ кабинет. Това създава много добри възможности, тъй като още в филиала студентите ще бъдат адаптирани към такава среда, ще бъдат ориентирани, когато отидат в реалния работен процес, те няма да имат затруднения. Когато разбрах, че филиала се отваря, това беше много добра новина за мен. Реших да кандидатствам и ме приеха. Професията е изключително благородна и самия факт, че присъства с нараждането на едно детенце, много вълнуваща. Базата е много добра и тук в болницата, и в филиала. Всички неща са подготвени, имаме достатъчно средства и материали за протичането на добро обучение.